емисията ще видите. Поскъпват хранителните стоки, олиото и безалкохолните напитки. В Бургаския театър отложиха спектаклите за следващия месец. Днес професионален празник имат готвачите. Добър вечер на 20 октомври. Вие гледате новините на телевизия канал 0. Аз съм Пепа Костадинова. Апелативният съд в Бургас остави за постоянно в ареста шофьора на тира, участвал в катастрофата край Лесово на 9 октомври. Преди седмица окръжният съд в Ямбол наложи най-тежката мярка за неотклонение задържане под стража на 51-годишният молдовски гражданин Октавиан Бециан. Днес обаче апелативният съд в Бургас не уважи жалбата му за налагане на по-лека мярка с мотив, че може шофьора да се укрие или да напусне страната. Припомняме, че при тежкият инцидент загинаха 3 души, а други 16 бяха ранени. Първоначалните данни сочат, че тежкотоварният камион е бил паркиран на пътното платно без включени светлини, а идващият зад него пътнически бус се е врязал в него. Там няма къде да се спре, няма предвидени места за престой паркиране. При 7 метра и половина път, т.е. имаме една огромна колона тирови, които са денонощно разположени там. Самия той преживява тежко нещата. Човека по време на досъдебно следствие да е в домашен арест, няма да избяга, като молдовец има по-малко права тук в България. Защото не е от страната на Европейския съюз, няма постоянен адрес на територия на Република България. По-високи възнаграждения за специалистите, които работят в социалната сфера. Това обмислят от Министерството на труда и социалната политика. Увеличението може да достигне до 250% от минималната работна заплата или 1525 лева. Най-високи ще бъдат заплатите на специалистите, които се грижат за хора с трайни увреждания. Най-ниско ще е увеличението при санитарите, които ще получават около 700 лева вместо сегашните 610. Все още обаче тече бюджетната процедура, като се очаква в края на тази седмица от Социалното министерство да излязат с конкретни разчети. Имаме планирано увеличение на средствата за социални услуги за следващата година, като то варира между 10 и 25%. И обезпечаваме за пръв път с Закона за социалните услуги асистентската подкрепа като държавна делегирана дейност и смятаме, че това е една добра стъпка. В момента Социалното министерство заедно с Европейската комисия водят преговори за следващия пакет от 7-годишната програма развитие на човешките ресурси. Очакваме доста сериозна подкрепа и за работещите хора, и за семействата с възможности за квалификация. Обмисляме основно в частта на квалификацията и обученията да въведем нещо като дигитална гаранция. Идеята на Социалното министерство е с реализирането на тези програми да се подпомогне българската икономика, която пострада следствие на COVID-кризата. Триизмерната фигурка на малък пешеходец, която през лятото беше потрошена от вандали в морската градина, вече е възстановена и върната на мястото й. Макетът е поставен до оживена пешеходна пътека за превенция на пътно-транспортни инциденти. Вандалската постъпка на младежа, който преди 2 месеца изрита и щупи пластмасовата фигурка, предизвика бурно обществено недоволство. С помощта на видеонаблюдението и бързата реакция на органите на реда, за по-малко от 24 часа бе установен извършителят, 17-годишен ученик от елитна Софийска гимназия. Още тогава стана ясно, че семейството му ще поеме разходите за възстановяване на макета и така е справедливо, категорични са бургазлии. Според мен да. Да, редно беше родителите. Те носят отговорност за детето. Днес фигурката отново е на мястото си, в близост до пешеходната пътека. Според минувачите, триизмерният макет наистина има превантивен ефект върху шофьорите, които инстинктивно намаляват скоростта, преминавайки през оживения пътен участък. Аз съм шофирал, когато поставяха тази фигурка малко преди нея.
И когато преминаваме от тук, след този завой сме много забързани да излезем от градът и виждаме тази фигурка, обаче тя отдалече не си личи, че е фигурка и намаляме. Съответно тук има и пешеходна пътека, тук пресичат повечето хора и намалят съответно. Да, те знаят, че е тук. И децата, и всички веднага знаят, че трябва да спрат. А пък шофьорите задължително. От община Бургас неведнъж са изтъквали, че годишно се дават десетки хиляди левове за възстановяване на потрошени пейки или елементи от градската среда. Макар и постепенно, практиката извършителите да се показват публично чрез клиповете на видеонаблюдението също ще има превантивен ефект върху вандалите. Днес е световният ден за борба с остеопорозата. Това е най-честото костно заболяване. По последни данни на Световната здравна организация се очаква до 2050 година броят на заболелите да надхвърли 7 милиона. Като брой заболели, то се нарежда след сърдечно-съдовите и онкологичните заболявания. В Бургас днес стартира кампанията «Заедно за здрави кости», която всеки един може да провери личния си риск от остеопороза. В рисковите групи попадат жените с ранна менопауза, както жените и мъжете в напреднала възраст, хората с непълноценно хранене и продължително обездвижване. Затова профилактичните прегледи при тези пациенти са повече от препоръчителни. Задължително при всички жени, които нямат менструация, или са с ранна такава преди 50 годишна възраст, а задължително при всички, които независимо какви рискови фактори имат, са във възраст жени над 60 годишна, 65 годишна възраст за жените и над 70 годишна възраст за мъжете. Остеопорозата е наричана още тихата епидемия. Причината е, че в начален стадий тя протича без симптоматика, което още веднъж доказва, че профилактиката при това заболяване е изключително важна. Тя няма болкова симптоматика. Първите признаци на остеопорозата са наличните вече фрактури, които водят пациентите при нас и те желаят да изпровеждат изследване за остеопороза, нали, вече след като имаме регистрирани фрактури. Тогава сме се забавили много, защото фрактурите при остеопороза са тежки и инвалидизиращи, най-вече тези на бедрената шийка. Пак по данни световни, очаква се към 2050 година да се завиши около 3 пъти броя на бедрените фрактури, на бедрената шийка, които са най-тежки и инвалидизиращи, свързани с висока смъртност при тези пациенти. В рамките на кампанията «Заедно за здрави кости» ще бъдат разяснявани профилактичните мерки, свързани с диетичния режим, физическата активност и начина на живот. Напълно безплатно на пациентите ще им бъде направена оценка на личния риск с едноминутен тест. Освен това, част от тях ще имат възможност за безплатно високоспециализирано изследване ДЕКСА. Това изследване само по себе си не поставя диагноза. То е част от общата диагностична колаборация, която е свързана с придружаващите заболявания на пациента, с медикаментите, които приема, с наследствеността, ако щете, с хабитуса, с двигателния режим, с навиците. Изследването ДЕКСА е най-точният и единственият признат метод за ефективна диагностика на остеопорозата. С помощта му може да се установи загуба на костна плътност, дори по-малка от 2%. Изследването не се покрива от здравната каса, но заради значимостта на заболяването, по време на кампанията хората с най-висок фрактурен риск ще получат възможност да се възползват от него безплатно. Участието в кампанията е със задължително записване на изписаните на екрана телефони. Министърът на здравеопазването професор Костадин Ангелов се обяви за задължителното носене на маски на открито. По думите му, това е най-леката възможна мярка за ограничаване на разпространението на опасни вируси. Връщането на маските на открито се обсъжда по настояване на лекари, медицински сестри и родителски организации на онлайн заседание на експерти по инфекциозни болести. За връщането на маските на открито настояват от лечебни заведения, лекари и медицински сестри. Те поставят това условие, за да продължат да работят, съобщи здравният министър.
трябва да бъде взето решение дали тази мярка да бъде въведена. Тя не е ограничаване, мярката не е затваряне. Тази мярка не е абсолютно никакво лимитиране, подчерта още професор Ангелов. Според него мярката ще има две цели. Първата – да се спасят колкото се може повече хора от заболяването и втората – да се спасят колкото се може повече здравни кадри – медици, сестри, санитари, за да има кой да ни лекува и да има кой да стои на първа линия денонощно. Няма да бъдат връщани КПП-тата, защото коронавирусът не се бори с КПП-та и затваряне. За да се справим с този вирус е важен здравият разум. Всички да знаят, че вирус има и този вирус е опасен, от този вирус умират хора. Този вирус не е грип. От него си отиват лекари, сестри и учители. Второто нещо е да се борим с интелект, да не говорим за страхове, да говорим с ясни, осъзнати, цивилизовани решения, препоръча здравният министър. Хранителните стоки и безалкохолните напитки са поскъпнали с 0,4% през миналия месец. Това сочат данни на Националният статистически институт. Поскъпването на продуктите в търговската мрежа е с големи разлики. Най-нестабилна е цената на олиото в различните градове, посочиха от Държавната комисия по стоковите борси и тържища. Единствената стока, която има някакво разбалансиране към момента е олиото и то главно заради ниската реколта на слънчогледа. Няма стабилност цената на олиото и се открива с големи разлики. Браншовиците имат очакване за още по-високи цени, потребителите за по-ниски. Отражението върху олиото към момента е 37 стотинки, съобщиха от Държавната комисия по стокови борси и тържища. Средната цена на олиото е нараснала с 32 стотинки за последните 15 дни. Поскъпване отчетено при лещата, ориза, червения пипер, доматите и краставиците и някои от плодовете. При млечните продукти няма голямо движение, но също има разлика в цените в различните градове. Сирената и кашкавалите обаче стават все по-високо качество, тъй като се търсят точно такива. Те са и съответно с по-високи цени. При зеленчуците повечето от продуктите, характерни за сезона, са с по-ниски цени спрямо миналата година, като изключим доматите и краставиците. При тях климатичните условия бяха благоприятни към есенното производство, но въпреки това поевтиняване няма. От комисията съобщиха още, че в малките населени места, където хората са с по-ниски доходи, се забелязват всъщност по-високи цени. И това е вследствие на разпределението на търговските отношения. Сезона на миграцията на птиците един вид изглежда, че трайно се заселва по нашите ширини и това е розовото фламинго. Към момента над 1000 птици обитават северната част на Атанасовското езеро и няма изгледи да отлитат на юг. Сред основните причини екзотичното фламинго да напусне по-топлите страни са промените в климата и естествения инстинкт за оцеляване. Особено фламингото, което идва при нас от турските колонии, са обект на разрушаване на техните местообитания, засипване на лагуни, като подобна на нашата, или директно преследване там с развитието на туризма и те търсят места, където са подходящи за тях. Допреди една-две години Атанасовско езеро не беше привлекателно място за обитание на фламингото и орнитолозите забелязваха едва по няколко птици. В момента имаме над 1000 екземпляра фламинго, който в този момент е чуж вид при нас, чуж вид за лагуната, за екосистемата. Масовото заселване на фламинго край Атанасовско езеро обаче крие и рискове за местната екосистема. Като нов и агресивен вид, то също се бори за храна и обитание. Храни се с по-голямо количество храна от обикновените видове, така че 1000 екземпляра, които ядат толкова много, може би ще окажат някакво въздействие, но това е обект на бъдещи наблюдения и проучвания. Макар и вече редовен обитател на езерото, фламингото продължава да е изключително предпазливо към контакта с хората. Красивите розови птици обикновено се забелязват в отдалечената северна част на резервата, която е трудно достъпна за посещение. Днес е празникът на готвачите по инициатива на Световната асоциация на кулинарните общества. 20 октомври е определен за техен професионален празник от 2004 година. Тази организация има повече от 8 милиона членове, представители на професията готвач от целия свят.
Денят на готвача се отбелязва в повече от 70 страни, като се организират конкурси, провеждат се дегустации и прочие. Професията на готвача е една от най-често срещаните в света. Историята обаче мълчи кой е бил първият готвач. Според една легенда, това е жена, която дава името на цял отрасъл като кулинарията. Древните гърци са почитали бога Асклепий, в римския пантеон Есколап. В неговата дъщеря Хигия се е считала за хранителка на здравето, от името й произлиза думата хигиена. Тяхна вярна помощница в начинанията била готвачката Колина, която станала покровителка на готвачите и готварството, като изкуството получило името кулинария. Първите записани рецепти на ястия са се появили в Вавилон, Древен Египет и Китай, както и в страните от Близкият изток. Спектаклите в Бургаския театър Адриана Бодевска се отлагат за следващия месец. Актриса, която изпълнява една от главните роли, е поставена в 10-дневна карантина. По тази причина тази вечер няма да бъде представен спектакълът «Животът е вкусен». Това съобщи директорът на театъра Борислав Чакринов. Премиерата на спектакъла «Живота е вкусен» по пиесата на Дейвид Линдзи Абер, постановка на Борислав Чакринов, която бе насрочена за тази вечер, е отменена. Директорът на театъра споделя, че причината да падат много от представленията е, че се работи и без субсидии. Единствено се разчита на постъпленията от продажбата на билети. Това е причина голяма част от театрите да не успяват при тия условия да падат много представления и в София, и в турне. Това е причината, поради която нашия театър почти е ограничил гостуванията си по други, не само за да не пътуваме заедно в автобусите, а и защото сметката практически не излиза. Невъзможно е на половин зали да стигат парите и след като няма субсидия, на практика ни се налага да ограничим дейността си. Най-вероятно в края на тая година резултатите ни ще бъдат, ако други години сме имали, последните години имахме бюджет около 2 милиона и 400, тая година може би ще бъде наполовина. И все пак през лятото Бургаският театър е имал добър летен сезон с представление и на остров Света Анастасия и в летния театър. А и тук в нашата зала ние до сега това, което играем на разрешение на капацитет, за разлика от много театри, които при разрешени 50% играят на около 10% от капацитета си. Но ние не успяваме да правим тази дейност спектакла в турне, която правихме в предишни години. Новата дата на първата премиера на «Живота е вкусен» е 2 ноември, а втората на 11 ноември. Представлението на «Свекърва», в което Димитрина Тенева играе, е също с нова дата 19 ноември. Билетите за спектаклите важат без презаверка. Постановките в Адриана Бодевска се играят при спазване на всички противоепидемични мерки и при 50% от капацитета на залите. В основната зала зрителите са 157 и сядат през място. В камерна зала Апостол Карамитев се продават билети за 40 места. Всички закупени билети могат да бъдат запазени и да бъдат използвани в следващите дати на отменените представления. От община Бургас съобщиха, че вече подготвят следващият Spice Music Festival. Датите са определени 6, 7 и 8 август 2021, а мястото отново е пристанище Бургас. Много от звездите дори вече са потвърдили участие. Гаранция за високото ниво на фестивала през 2021 са звездите, които са потвърдили участие. Макси Джаз, основателят и неповторим глас на култовите Faithless. На Spice Music 2021 ще прозвучи God is a DJ. Гурото на електронната сцена от 90-те години ни е подготвил 90-минутен DJ сет на живо. MCS са втората голяма изненада за феновете на алтернативния хип-хоп и електронната музика от края на миналия век. Британци ще пристигнат в пълен състав за концерт на живо и ще озвучат Бургаския залив. Финландците от Boomfunk MCS, които не успяха да пристигнат това лято, са още по-мотивирани да се представят за първи път пред българска публика. Незабравимото фристайлър от 1999 ще бъде в основата на техния лайв. Лошото момче на американския рап Хулио ще пристигне специално за третото издание на фестивала.
За Spice Music Festival през август 2021 са потвърдили участие и любимците на българската публика C-Block, германската евроданс формация Masterboy, все така завладяващия хип-хопър Nana. До момента промо билети се продават за 3 дни, като след обявяването на първите изпълнители тази цена ще бъде в сила за още само 1000 промо билета. След това тя ще бъде променена. Въпреки топлото време и здравните мерки, Коледа вече чука на вратата. В навечерието на коледните празници испанското издание на Traveler ни кара да мечтаем за 15 европейски селища, които приличат на оживяла коледна картичка. Всяка година си представяме Коледа сред дълбоките снегове в планините, зелените борове, горящата камина, горещ шоколад край нея и много цветни светлини, потопени в пейзажите, които виждаме от години в коледните картички. Правим го в 15 очарователни европейски села. Там не се допускат коли и по време на Коледа не е необичайно да видите хора, които се движат от едно място към друго в конни шейни. Пейзажите се допълват от дървени къщи в алпийски стил, някои строени преди 500 години, заснежени ли, без нужда от снежни спрейове и допълнителна украса. Просто снежна Коледа сред природата. Такива бяха новините от днешния ден, уважаеми зрители. Останете с програмата на канал 0. Аз ви желая лека и спокойна вечер.